ръчната. Това и аз правя това полет. Да, утре трябва да люля да направя нещо до банката. Не е далече, но да разправи да. Да, бе. Но правиш детето. Там за банчеството ви правим дете, но сега е болничен. През работодателя, през това колко разправи? Ами сигурно. Декларации, па от банката, че каква е сметка, не знам си. Те в работа и имат сметка, това е естествено. Трябва на много да е банката. Препадано. Ама трябва да се направи. Пари са си бяха. Как да ме дава ти? 80% заплата. Там нещо. Помощ си от всекъде 1300-450 нещо трябва да се взима. Не може само на единия да разчитаме. Не. Може, ама да, на моите сме колко да покриваме нуждите. Сметките и храната, да, стига. На брат ми, нали, изплащаме къщата. 500 лева. Стигат колко да си покриваме, да си носиме тежестта, ядене и сметки, ама оттам на нещо, нали, трябва и дрехи да излезеш някъде. Нещо да му купиш на детето си, не е само. Не, щом се полага, трябва да се взима всичко. Да. Естествено, за какво ми спират всеки месец по... май месец ми беха спрели 1200 лева за осигуровки. На мен и на работодателя. По май 1000 лева, 940 всеки месец ми спрели. Май месец имах 52 часа извънредно, ми беха спрели. Колко повече работиш, колко повече имаш извънреден, толкова повече са ти осигуровките. Ама предпочитам на всичко да му осигурява. Като се, не дай Боже, се разболея, поне да знам, че... И отпуската ми е отпуска. Сега работил съм на минимална, излезе отпуска и взема 350 лева цял месец отпуска и се чува какво ги прави. Поне така ми е спокойно. Мога да си позволя да съм отпуска, иначе не мога да си позволиш. Явиме, каква е другата мисия и да си легаме. Аз се разпрах една F4 с уради. Браво. Той е от руснаците FAB 999. Да. Рафовете. Ще го запиша.